съм Боби от канала Боби Юро. И днес ще снимам видео на Тени Титан. Тук съм стигнал до квартал на Стики Джо. Да мина турнамента. Сега ще ви покажа как да минете подводния турнамент, този ето е в водата. След него ще ви покажа този предизвикания град. И така ще караме, да знаете просто. Сам просто искам да си взема малко парички, че съм затънал с парите. О, си хвърлим книжок. И накрая, когато се опитах да си купа жокера, трябваше да го дам на мисията, не ми дадеше for myself, даваше ми само гифти мишки. Аз просто викам, what the fuck, защо не ми дадете да си го взема? 9000 на вятър. И после, Харли Квин, не също. И си викам, what the fuck, 2500 пак на вятър, както стана из жокера. И просто другия път излизам мисия, където трябва да купа Лейди Кракасос на 9 лева. Намирам я и пак я намирам. Просто и ми струваше 3800. Беше просто да ти го махнат. Да ти сякаш да ти метнат парите. Да, парите са захарчени, ама аз не искам да си ги харча точно по за една мисия. Точно по за една мисия. Искам да си ги сепче за мен. Аз имах 11. Купих си Харли Квин за 2500. След това събрах още малко за жокера, където струваше 9000. И накрая двамата ми отидоха на мисията, но пак за моя радост събрах тия 2500, но не успях 9000 за жокера, което ми прецепва. И мисля да го тук на сбутанки. Този турнамент е срок. Накрая ще бъде Аквалат с Аквамен, Аквалат и Аквалат Пирата. То вече съм го. Не съм опитвал само на Мега и Чемпион турнамент. Той още не е известно. Да, знам, почти всички геймери снимат на Тими Ултимат Чемпион турнамент, т.е. последния турнамент, но аз не съм отключил и аз там другия. Забравя го. Аз не знам кой, но скоро май ще го намеря, но иначе и този на... Забравя. Сега да видим. Има ината чудо Рейвън и Джинкс. Джинкс е мълча ли бе? Черешките. Взех я. Нищо, че беше малко трудничка в кавичка. Караш така, Рейвън, няма да ме вземеш много. Аз сега направо съм те убил. Което наистина съм те взел. Ето. Набързо те взел. Сега ще съберем 9000 от този турнамент, за да купа и жокера. Отново. Вече не се доверявам на такива мисли да си купувам неща. Минах вече 3 за Харли Квин, жокера и да си купам, мисля, че бяха Аквалат, 8 S Рейвън, Олдскул Силки и мисля, че кой друг беше, забравих, беше някой средно беше, не беше. Лейди Кракасос. Да. Трябваше да ги купа за една мисия. И знаете ли колко парички ми дадох? Само 5. 5 парички. А за мисията на Харли Квин и жокера ми дадоха 0. Кръгла 0. Няма май, има 9000.
Сериалчик съм. Много съм. Но как мога да си такива идиотски мисии? Да си попилееш 9000 за нула мисии. Този тапак ще го направи. Изглежда аз съм тапак, защото го направих. И вече се милям за пътата. Не се да го става само на 2. Не! Мразят! Много потъчно стои. Да, аз победих. Пръсни се. Ще имам, докато не стигна до изискания турнамент. Мисля малко да обяснявам този клип, поне 15-20 минути. Да ми е макса. Да, Робин не ме имаше най-малко демидж, защото аз по принцип не го си използвам. Защото той ми е най-силен, т.е. първо ми става Макс Лева, след това беше Бат Робин, след това Ред Текс, след се опитам да си апдейт на Харли Куин и след малко успя, ще опитам Трагон и докато всички тия не ми станат 20 финал, като ми е станал, че си ги измена с други. И да, следващия дек ми се си го направя, а не следващия срещу боса. Ами когато се вия на нормална битка и ви снимам, ще си пусна с този дек, за да ми станат. 1, go. Балона пист. Нанокосит. Балон. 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 Короче, се тървах. Той забива яко балона пист, ако вие не знаете на яко. А, значи на мен ми давате палче отдолу, а на него палче отгоре. Много стълно. Не ви говоря, че ми давате лайк на него. Но вижте, ето тук има зелено. А тук защо има червено, като аз запечеля? Ето виж, това се обръща и става зелено. Но не, всички хейтят само Муа. Защо той хейтят само Муа? Като Муа е много добричък. Мисля да си слова да пробвам. Тъпото е, че една бомба, която пуска не взима и на нас взема, че ако взимаш и само на злеща и да е много яко. Но за жало взима и на нас. Така. Надам ще яко. И мисля, че там бяхме на 50 или на 20. Не помня много добре. Но сега хакват. Шопът на изисканите тия по-цивилизованите си купих Аквамен, Мултиверсал Силки, Мултиверсал Киборг. В миналия клип ви снимах как се сменя Мултиверсал Киборг, защото те не е енергията му те зарежда до края, а вафлите му бързо зареждат, но ще чакаш да заряда и взима 18. 3, 2, 1, go. Еми, ако искате сами ударете лайк. Не ви принуждавам, но просто малко ви е харесал това видео. Аз не казвам като бия по-това, ще изиграя една битка и се върна в кофето и казва се Бобибил, да, много шанта време, но всеки си избира за него. Мога да се видя как играя други декове, не деков. И аз съм голям балонник, защото не видях, че има балонче. И това балонче.
където стикерите и всички говори. Ай, стига си го пускай. Толкова ти се изнервих, че пуснах пауза. Опа, не ми дъпваме. И този го имам всичките гими. За мен не са много. И всяка две турнамента ще ви покажа моята колекция. Такива. Мисля, че след това 10 турнамента печеля Аквалад като пират, т.е. след този Аквалад го печеля след турнамента. Всички, които са печелили турнамента, би трябвало да го знаят. И пак не му видях балона. Просто аз да мразя. Където взе Рейвън, а Рейвън беше на зверчето. Те искат от тия, които са измислили тези танци. Но най-накрая малко справедливо на теб са ти дали палче надолу. Yes! Не! Сега чакаме да му се... Чакаме. И чакаме. И чакаме. И още повече чакаме. Още повече чакаме. Как може в последния момент да сложи балона?